Аз съм Виктор. Много ви благодаря за толкова много предизвикателства, виждам. И доста много ви благодаря. Сега, почвам да ги правя и да чета, защото Валме си Лео. Предизвиквам те да кажеш дали някога си изпускал газове на обществени места. Валме си Лео, ти не си ли? Защото аз... Всеки човек, да. Лео Меси, предизвиквам те да направиш Get Hyper. Ето между другото, ако не вярвате, ето ги коментарите. Да. Ами Get Hyper... Добре. Yo, get on the case. Да, между другото, беше яко. Да. Сега... Русица Петрова, предизвиквам те да пееш караоке на българска песен. Моля ми кажи името. Русица Петрова. Много яко. Ще пеем планетата на децата. Искам да съм някой ден фея или супергерой. Всички хора по света искам да превърна в деца и повярвай ми, че съвсем сами този свят ще промени. Да. Ще бъде детска планета, без глад и страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда, мир и светлина. Ще бъде детска планета, на красивата земя. Не, само съм това. Светослав Славов, който ще има описание и за канала на Валме си Лео, ще има описание долу, и на Светослав Славов, ще има описание за каналите им долу в описанието. Ме предизвика да изпия цяло 6 вода на X. Да, хора, започвам. Готово вече е празно, както виждате. Да, надявам се да са доволни, които ме бяха предизвикали. Имаше още предизвикателство, но все пак не мога да направя всичко и да. Надявам се да имам след този клип още абонати, още предизвикателства. И да, и да.